Храносмилането започва в устата. Дъвченето не е просто механика, то е подготовка на тялото. Когато ядем набързо, без да сдъвчем добре храната, натоварваме стомаха, червата, дори черния дроб. Неминуемо започват подувания, тежест, умора след хранене. Дъвчи всяка хапка 20-30 пъти. Звучи ти много, може би е така, но опитай. Гарантирам ти, ще усетиш разликата още в първите дни. Бавното дъвчене дава шанс, докато стигне храната до стомаха и червата, вече да са секретирани достатъчно стомашни сокове и храносмилателни ензими. А ако искаш все пак да подкрепиш храносмилането и метаболитните ти процеси, добави преди храна по една капсула храносмилателни ензими. За повече информация аз съм на разположение по всяко време, а също може да попитате и администратора на групата.